Шибидах има и работи. Оригинално челно стъкло. Нови чистачки. Халогени. Оригинални фарове. На просит. С черното, които са. Няма абсолютно никакви забележки. Ръчната работи. USB AUX изводи. Оригинални стелки. Прибиране на огледалата. Подгрев на седалките. И работи подгрева. Кожен волан в перфектно състояние. Бутоните изобщо не са износени. Салона е в много добро състояние. Абсолютно нищо не свети по таблото като грешки. Ръчната работи, казахме. Медията е доста хубава, слагана е, има се документ за нея, 609 евро. Като са сложили адаптор, който работи с волана. Има цял куп сервизни документи, доста неща са правени по колата. На 184 000 км. Тук са сменяли бензинова помпа на 111 000 км. 326 евро. Има си сервизни документи, абсолютно всичко. Тавана е в много добро състояние. Шибидаха си работи във всички посоки. Как се затваря? Изобщо не издава никакви звуци, такива изкърцани и хрупания, както обикновено издават повечето. Има микрофон за разговори, огледалото е с затъмнение, бордови компютър, двигателят е перфектен за газова уредба. Подгрева на седалките работи. Усещам го. Подлакътника е здрав. И на другата седалка работи подгрева. Загрява. Значи и на двете работи. Двете седалки работят. Отзад също е много запазен. Салона с по-различна шарка. С полукожа, здраве, не е правена. Музиката си е слагана, може би в Alpine. Зимни гуми гледам доста. Тук е поне 7 мм грайфер. Затъмнение на стъклата. Мисля, че е оригинално. Трябва да преценя. Много добре направено. Кора в багажника. Двигателя мърка. Някакъв тук Каспор, който доста приятно звучи. Гумите май са 23-та година до. Да, значи чисто нови зимни гуми.
Армото работи перфектно. Матика не мога да го тествам в това време. Фаровете светят перфектно. Двигателна марка. Шумоизолацията си е налична на предния капак. Оригинални фарове. Маска. Течностите са свежи. Има някакво обслужване на 178 хиляди. И антифриза е сменен. Акумулатор изглежда нов. Ние сложим много грамотно, намазани клемите. Това е кола, което е доста добра обслужване. За мен абсолютно си заслужава парите. Тук енгранаж е сменен, след това може да е сменен още един път или да наближава смяна. Това е верига всъщност. Не мога да кажа със сигурност. Мисля, че трябва да е верига. Предния капак никакви забележки няма. Всеки детайл си е на мястото, в правилните фуги. Изпъната изправена кола. 205-55-16 гуми. Чист автомобил. Никакви грешки. Съединителят отделя перфектно. Същия мотор мисля, че го слагат и на Kia Sportage. Много стегнат. Тук по разбития път няма никакви шумове. Много да, върви доста по-добре от 1.4 и 1.6. Дисковете трябва да се поизчистят с карането. Не тръсат сега. Автомобила си заслужава.